Здравей, казвам се Теофила Василева и съм учител по музика. Това видео ще ти покажа детската песен с червените потушки потропва тя до мраз. Ако все още не си се абонирал за канала ми, направи го сега и чукни камбанката. Така, започваме. Първо ще ти покажа песничката да я чуеш как звучи. Дясната ръка сложи на до позиция. Най-големия пръст палеца на клавиша до, втория пръст на клавиша ре, трети пръст на клавиша ми, четвъртия на клавиша фа и ко трето най-малкото пръстче на клавиша сол. Тези пет ноти ще свирим до, ре, ми, фа и сол. Лявата ръка сложи на фа позиция. Ко трето на клавиша фа, а палеца на клавиша до. В тази песен лявата ръка свири нотите сол, четвърти безимен пръст, ла, среден пръст и нота си, втори пръст. Тези три ноти сол, ла и си за лява ръка и до, ре, ми, фа, сол за дясна ръка. И така, хайде да разгледаме сега нотите на първата фраза. Тя започва на ауф такт. Ауф такт беше непълен първи такт. На четвърто време. Сол с четвърти пръст. До, първи. До, до, три пъти. Ре, втори пръст. Ми, среден пръст. До, два пъти, първия пръст. До, до. Ре, втори пръст. До. Лява ръка си, ла. И накрая завършваме на сол, четвъртия пръст. Безименния пръст. Това е първа фраза. Хайде пак да я направим. Едно, две, три, четири, сол. До, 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 ре, ми, две времена, до, до, ре, до, си, лява ръка, ла и сол, четвърти пръст. Две, три. Три времена, половина с точка. Браво! Още веднъж първата фраза. Сол, до, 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 ре, ми, до, до, ре, до, си, ла и сол. Три времена. Браво! Сега гледаме нотите на втора фраза. Тя пак започва така на ауф такт. На четвъртото време на сол с лява ръка. Четвърти пръст. Тясна на котре. Сол, фа, ми, среден пръст. Ре, втори пръст. Ми, среден. До, първия палеца. Два пъти. Лява ръка, ла. Дясна, до, си. Лява ръка, ре с втори пръст. Дясна и на до. Две, три. Три времена отново, половина с точка, дясна ръка. Браво! Хайде още веднъж. Втората фраза от клавиша сол. Четвъртото време. Сол. Сега. Сол на дясна. Фа. Ми. Ре. Ми. Две времена. Дясна до два пъти. До. До. Лява ла. Дясна до. Си. Дясна ре и на до, три времена, две, три. Браво! Минаваме на третата фраза. Тя започва от клавиша до за дясна ръка. До, лявата ръка, три пъти ла. Ла, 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 дясна ръка, до, лява, сол, сол, до, три пъти ла, средния пръст, ла, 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 до, дясна ръка, сол, три времена, едно, две, три.
Браво! Хайде, още веднъж същата фраза от деветия такт. Дясна до, четвъртото време ла. Среден пръст ла, ла, до, сол, лява ръка, сол, до, ла. Три пъти ла, ла, до, сол с четвърти пръст. Браво! И минаваме на следващата фраза. Тя е от четвъртото време на сол, лява ръка. Фа, дясна ръка, ре. Показалец, ми, среден. Фа, четвърти сол, котре на дясна. Ми, среден пръст, до, първи. Лява ръка, ла, до, си. Втори пръст, ре. Втори пръст и до на палец. Две, три. Браво! Хайде още веднъж същата фраза да направим. От клавиша сол започваме. Сол, фа, ре. Ми, фа, сол. Котрето, ми. До, ла, до, си, ре. Браво! И виждаме сега напреди, че последните две фрази са буквално повторение на девети такт. Я да ги сравним. В девети такт имахме ау в такта, четвърто време до, и тук имаме в седемнайсти такт до. Да видим сега напред. В десети такт ла, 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 три пъти до. Виждаме същото нещо и в 18-ти такт. Имаме три пъти ла, ла, до и напред буквално се повтаря. Сол, две времена, сол, до, еднакви, ла, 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 до, сол, лява ръка, сол, всичко до тук е еднакво. Фа, ре, ми, фа, сол, повтаря се, ми, до, ла, до, си, ре, до, две, три. Има една единствена разлика. Виждаш ли я коя е тя? Точно така. В последния такт имаме нота до, равна на три времена. А в 17-я такт имаме нота до на три времена и още една четвъртинка до. Има две дота. Разликата на финала в последния такт е, че е само едно до. И припомняме се, че за ауф такта беше важно правилото последния такт да запълни липсващите времена на първия. Я да проверим дали е така. Имаме последен такт три времена, половина с точка, а в първи такт имаме колко времена? Едно време, браво! 3 плюс 1 е колко? 4. Значи изпълнихме условието за размер 4 четвърти. И така, виждаш, че песничката на финала е много лесна, от девети такт буквално всичко повтаряш и така си направил последните две фрази. Хайде да ги направим сега заедно, това повторение от 17-ти такт. До, ла, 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 до, сол, сол, до, ла, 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 до, сол, две, три. Сол, фа, ре, ми, фа, сол, ми, до, ла, до, си, ре и до, две, три. Браво! Сега ти предлагам да я направим от начало до край цялата. Искаш ли? Борим си. Едно, две, три. Сол, до, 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 ре, ми, до, до, ре, до, си, ла, сол, две, три. Сол, сол дясна, фа, ми, ре, ми, до, до, ла, до, си, ре, до, две, три. До, ла, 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 до, сол, сол, до, ла, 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 до, сол, две, три, сол, фа, ре, ми, фа, сол, ми, до, ла,
ре, до, две, три, до, ла, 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 до, сол, сол, до, ла, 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 до, сол, две, три, сол, фа, ре, ми, фа, сол, ми, до, ла, до, си, ре, до, две, три. Браво! Ако ти харесва видеото, ще се радвам да ми сложиш едно лайкче нагоре, така ще ме мотивираш да правя още видеа. Чао! Желая ти хубав ден и до следващия видеоурок!